Правителството ще поиска извънреден конвергентен доклад от Европейската централна банка и Европейската комисия за готовността на страната ни за членство в еврозоната. Това заяви министърът на финансите Теменужка Петкова по време на днешното заседание на Министерския съвет. Днес излезаха данните на Евростат и съгласно тези данни България покрива и последния критерий за членство в еврозоната, а именно критерият за ценова стабилност. Уважаеми господин премиер, уважаеми колеги, това на практика ни дава основание днес да вземем решение, с което да отправим искане до Европейската комисия и Европейската централна банка за изготвяне на извънредни доклади за конвергенцията на Република България. Бюджетът на държавата за 2025 година, както и бюджетите на Националната здравноосигурителна каса и на Държавното обществено осигуряване ще бъдат внесени в Народното събрание, съобщи премиерът Росен Желязков. Бюджетът за 2025 година си поставя задачи за балансиран растеж без увеличение на данъчната и осигурителната тежест, за ръст на доходите, изпреварващи ръста на инфлацията, за капиталови разходи, които са съобразени с нуждите на гражданите на страната, на общините, но и с възможностите на държавата, както и процесите по модернизация на страната и управлението. Кабинетът прие и управленската програма. Тя съдържа приоритети, цели и мерки, насочени към финансова стабилност и икономическа конкурентоспособност, както и интеграция на България в еврозоната.